Един от често задаваните въпроси, когато дойде някой за първи път с даден проблем, е да ме попита колко често трябва да идва на масаж и да прилагаме различни манипулации за възстановяване. Аз изхождам от това, че когато има някакъв проблем, мускулите като цяло на тялото са силно сковани и за това трябва в началото да направим един така по-дълбок масаж, но умерено дълбок, защото когато предизвикаме прекалено силна болка, това нещо директно кара тялото да се доскове допълнително. Просто си е защитна реакция на тялото, когато усети, че има някакъв проблем, да се групира, а самото групиране на тялото става чрез силното съкращение и спазъм в мускулите. Хубаво е в началото, когато дойде някой, да направим една процедура с манипулации, да може да направим, да обработим така наречените тригерни зони, да можем да приложим малко съединително тъканни похвати, които целят да разпуснем самата фасция, която обвива мускула, защото когато дълго време един мускул е скован, тогава и неговата фасция започва да става скована. Тя се отпуска доста по-бавно от мускула и се налага механично да понатиснем по-дълбоко, което пък води от само по себе си до травмиране на тъканите. Така че е хубаво след първия сеанс да оставим поне 2 дена, да има време самата тъкан да се възстанови, да може да тръгнат процесите по възстановяване спокойно, след което правим още един сеанс, който да може да подпомогне предходния и така поетапно, както постепенно се е случвало сковаването и натрупването на проблема, така и постепенно да може да го повлияем. Когато вече сме преодоляли проблема, решите да идвате просто е така за поддръжка, не се налага да се правят болезните и прекалено силови и дълбоки похвати. Масажа може да се прави дори всеки ден, но просто за когато е за поддръжка, хубаво е да го поне веднъж седмично или 2 пъти, ако може, най-добре, за да може да противодействаме на сковаността, която се получава от работния процес през деня, ако работите в офис или някаква позиция в статично положение. Ако сте спортист или спортувате активно, хубаво е да правите масажи поне след тренировката, за да може да възстановява по-бързо тялото, мускулатурата. Ако съм ви бил полезен с това видео, може да поставите в коментар друга тема, на която мога да се опитам да ви помогна и да ви дам информация. Благодаря за вниманието.